Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Вие сте с предаването Божествено изцерение, което се излъчва от първо студио на Българска християнска телевизия. Благодарим на всички, които са уважили нашето предаване и очакват да получат онова, което не е възможно човеците да им дадат. И това е свръхестественото намеса, Божествено изцерение, което проистича от милостта и силата на Христовото благоволение. Отново в студиото сме с Благовест Белев, с когото ще коментираме тази необятна, неизследима и величествена тема Божествено изцерение. Братлия, благодарим на Бога за великата възможност, която ни дава възкръсналия Христос. Да говорим за Него, да говорим за силата на Неговото възкресение, която се изявява както в докосването на човека в дух и душа, така и в изцерението на Неговото физическо тяло. Защото живеем в един свят, в който има много болести и много страдания. И аз се радвам за това, че Бог е снабдил България с лекари, хора, които помагат на другите. Обаче има много случаи, в които когато човешката, лекарската намеса стига до своя лимит, до своите граници, оттам започва единствено Божията възможност, възможността на Божието чудо. И много пъти ние чуваме невероятни неща, защото ако някой е изликуван от определена болест, няма да се впечатли много, когато говорим за възможностите на медицината в България. Обаче, когато става въпрос за това, което е извън възможностите на медицината, тогава вече ние наричаме това явление чудо или проява на Божията слава. И аз искам днеска малко така да спомена няколко думи, преди да започнем така да разсъждаваме върху това, да прочета няколко стиха от Божието Слово, Библията, защото за нас това е критерия, това е основата, над която мислим, молим се, работим, отнасяме се към Бога и към ближния. Библията, Божието Слово. Не просто някой молитвеник, написан от човешка ръка, което не е лошо, но Библията директно излязло послание, както ти го наричаш, любовното послание от сърцето на Бога към човека. В Библията ни се говори за оная величава фигура, която още от самото начало грабва читателят и по-късно човекът, който вярва. Човекът, който беше възпитан в най-висше египетско образование за времето си, в египетската цивилизация, Моисей, който беше по Божие чудо отгледан в домът на фараона и след това беше употребен от Бога да избави от 400 годишно робство еврейският народ, израелският народ. И той направи това чудо само защото Бог беше с него, Божията слава го беше обгърнала с едни необясними сили на влияние, на защита, на чудотворни действия и какво ли не още. И ние четем в Изход 33 глава за един разговор, желание, съкровено желание на Моисей, когато говори с Бога. И 18 стих казва така: тогава рече Моисей: покажи ми, моля, славата си. А Господ му каза: аз ще сторя да мине пред тебе цялата моя слава и ще проглася пред тебе името Йова и ще покажа милост към когото ще покажа и ще пожаля когото ще пожаля. Няма да чета повече стихове, там се говори за Божието лице, но така или иначе тук центърът, важното нещо, за което се говорят Бог и Моисей, е Божията слава. Божията слава е
невероятното влияние и действие на Бог в живота на човека. И аз си спомням преди няколко години, Бог ми даде едно видение, което беше в една ямбулска църква. Бях директор на телевизия Вяра тогава и се подготвях да продължим в българска християнска телевизия това начинание. И беше молитвен ден. Ден за световна молитва. И напомних на човека, който ръководи събранието, че днес и това събрание трябва да се включи. Може и за 20 минути да е, но към общия поток. Колко е прекрасно, когато всички хора, вярващи в Бога, в един момент започват молитва. Нещо невероятно. И тогава, сякаш две невидими ръце, след като започна молитвата, откриха пред мен една завеса. И аз видях една голяма антена над строежа в Завой, който още не бях завършил. И небето се отвори. И огнен стълб слезе отгоре и директно в тази чиния влезе и тогава чух невероятни думи. Вие ще отразявате моята слава. И когато говорим за това, всеки човек, който сподели това, което Бог е направил с неговия живот, всеки човек, който каже как Бог го е изтръгнал от ямата на греха, от зависимостите на наркотиците, от сексуалните бъркотии в живота му, от кражбите, от лъжите, от престъпността или от други проблеми. Всеки, който сподели какво Бог е направил с неговото физическо състояние, когато е бил болен и е получил изцерение, всяко едно такова свидетелство е отражение. Когато го дадем в платформа, в предаване, когато го излъчим, то става отражение на Божията слава. Така че аз насърчавам всички уважаеми зрители, които имат какво да кажат за Бога, да се обърнат към нас. Или към брат, или към мен. И ние ще се радваме да споделим с другите, които не знаят за неговото действие в живота на хората, обикновени хора, да споделим истината за неговата слава. И днеска искам, ако можем, да обърнем внимание на това Божие действие, което Моисей нарича Божия слава и което ние наричаме Божия слава. Много интересна тема. Тя заема съществена част в Словото Божие. Божията слава. Защото добро нещо е да прославиш един творец с неограничени възможности. Добро нещо е да отдадеш възхита на онзи, който я заслужава. Добро нещо е да се поклониш в дух и истина пред твоя творец, който те обича, който е дълго търпелив, много милостив и твърде жилостив. Много интересно явление в духовната сфера видя един от великите Божии пророци Исаия. Той видя трона на Божията святост и падна като мъртъв по очите си. Защото разбра, че Бог е свят и човеците в грехоподобното си естество дори и не могат да погледнат в очите живия Бог. Не заслужава да дишат и секунда на тази земя поради грешното си поведение, естество и отношение спрямо своя Творец Създател. Той видя серафимите. Ангелските същества, които с две криле прикриваха своите очи, с две криле притулваха своите нозе и с две криле летяха около трона на Божията святост, казвайки: «Свят, свят, свят е Господ Саваот, славата му изпълва цялата земя». Това са божествени думи и не случайно Святият Божий Дух е благоволик да акцентира на края на нашето размишление: «Славата му изпълва цялата земя». Много от хората може би ще се почудят как така изпълва цялата земя, а ние не може да я видим. Сега аз казвам такива хора, че аз мога да ви кажа къде се намира тази слава. Сам Исус Христос е разкрива своята първостенска молитва, казвайки: «Отче, славата, която ти ми даде,
аз я дадох на тях, за да бъдат едно, така както ние с Тебе сме едно. Бог иска и чрез нас човеците да се прославя. В един от видимите моменти на служението си, Господ казва, ако пребъдате в мен и думите ми пребъдат във вас, искайте каквото да пожелаете и ще ви се даде. И продължи. В това се прославя Отец ми. Да принасяте много плод. И така ще бъдете моите ученици. Бог желая да съжителства с нас. Бог желая да ни облече в своята слава и святост. За да не изглеждаме грозни, арогантни, глуповати, горделиви. Защото нас в училище научиха, човек звучи гордо. Да, но когато прочетах Библията, разбрах, че гордостта причества всяко едно падение. Когато ние бъдем облечени в славата и светостта на Бога, в нашето сърце се ражда кротост и покорство, признателност, вик на ликуване, дразновение, сила. Такива чада спокойно могат да кажат «Ава Отче», което значи «Татко мой». Защото такива хора, които могат да кажат това, те са родени от Бога. Те носят хармонията, са наследството, силата и славата Божия почива върху тези хора. Но нека да си спомним още нещо, какво е казано по повод на славата Божия. И в Словото Божие е записано, който говори, нека да говори като такъв, който прогласява Божиите словеса. Който служи, нека да служи като такъв, който действа със силата, която Бог му дава. Защо? Продължава Словото Божие. За да се слави във всичко Бог. Чрез Господа Исуса Христа. Комуто е славата и господството от века до века. Амин. За голямо съжаление, ние човеците не се вижда нещо много трудно и недосегаемо да намерим Бога, да му се поклоним, както подобава в Дух и Истина, да отдадем слава и почет на Неговото величие, на тази свята и с нищо не сравнима жертва, агония и болка на кръст. Съзираме слава, която Бог замени за позор и безчестие. Ето, Той остави славата на небесата, остави поклона на всичките херовими, серафими, ангелски същества, остави величие и царственост и дойде да пострада на тази земя. Дойде да докара слава върху нас. Ето, самото Слово Божие казва, че отделени от Господа ние не може да сторим нищо. И аз в едно съм убеден, че ако Бог във великото си милосърдие се отегли само за минута от планетата Земя и не удостои човеците с внимание за крила, само след минута нито едно човешко същество не би останало живо на Земята. Защото сам Бог предупреди хората, аз знае къде живееш, там където е престола на Сатана. А Сатана не дели славата си с Бога. Той иска да привлече хората към Него. Той е способен от теб и от мен да направи най-добрите хуманисти и филантропи, да не прославя по един величествен начин само и само за да ограбим от правото и се поклоним пред този, който заслужава славата и поклона от нашето човешко естество. Хората не разбират, че Бог не заспива, Той будува. Той се грижи. Неговата цел хората да не се страхуват от Бога и да застават пред Него такива, каквито са. Защото Той не е дошъл с назидателност, сила и с една изкривена физиономия да отмъщава, а със всичката любов, святост и чистота да каже «Мир вам! Моят мир ви давам!» Не както светът ви дава, да не се обоят вашите човешки сърца. И когато ние наистина чуем тези думи и ги приемем като благословение, те реално действат в нашия живот. Ето, аз вече 26 години се къпя, удоволствам и радвам да живея в насладата на Божият мир. Това е едно духовно състояние, което във всички моменти от най-тежки в моя живот ми е доставило сигурност, опора и вяра, че каквото и да става, от всяка една асоциация дошла в моя живот, има изходен път. Защото моя славен Бог се грижи за своите чада. Моя славен Бог се е врекал да подкрепя с пълна мощ и сила всяко едно човешко същество, което е приело кръста, благоволението, славата и умилостовението, проистичаща от помирителната кръв на нашия Господ Исус Христос. Невероятно е
всяко проявление, за което говорим, и Божият мир отразява Божията слава в нас. Точно така. Когато един човек живее в безмирие и казва, аз съм много нервен, когато руши взаимоотношение, когато руши себе си в това безмирие, когато руши хората около себе си, представите за човещина, това не е Божия слава, това е демонична слава. Това е нещо, което не прославя Бог. Обаче, когато Бог дойде със своя мир, когато каже на бурята, на душата, която бушува вътре, спри, утихни, нещата се променят. И това е, този мир е част от Божията слава. Когато двама братя, които са в конфликт, се помирят, това е част от Неговата слава отново. Когато Бог снабди твоя нужда, когато си в голям проблем, било финансова нужда или нещо друго, това е част от Божията слава. Виж, всяко нещо, когато дори една мечта е изпълнена след упование в Бога, това е част от Неговата слава в нашия живот. Когато един човек е изцерен и дойде и каже, неговото лице свети, казва на другите, Бог направи това с мен. Когато някой грешник е спасен, наистина разбира, че е грешник, защото днес хората, откъде на къде аз съм грешник, казват. Обаче, когато един човек е изцерен, когато един човек е спасен, когато един човек е променен, разбира се, когато съм имал гости тук в студиото, в другото студио на Българска християнска телевизия, които са били зависими от наркотиците, а сега, след като са познали Бог, те вече са свободни хора. И изобщо не се впечатляват нито от алкохол, нито от тези вещества, които правят човека зависим. Това също е Божията слава. Така че невероятно е да опиташ Бог във всичките му аспекти, във всичките си нужди, във всичките си потребности, във всичките си мечти. Затова, както казва и апостол Павел, това, което и ти обичаш много да цитираш, и аз обичам много да цитирам, е на онзи непознатия Бог пред Айропага. В Него се движим, живеем и съществуваме и сме Негов род. И аз се моля тези, които ни гледат в момента, да разбират, че са рода с Господа Исуса Христа. Че те са рода с всемогъщия Бог, сътворил световете. Че те са рода с Божият Син. Че те имат шанс да преоткрият своите роднински взаимоотношения с Бога и да влязат в атмосфера, която ще променим живота им към добро и те ще станат свидетели на Неговата слава. Да. Това са прекрасни възможности за вас, уважаеми телевизионни зрители. Това, което казваше, изключително богатия нюанс и палитра, в която може да видим Божията слава. Божията слава се проявява във всеки един дъх на човешкото съществуване. Самия факт, че Бог ни е предоставил правото да живеем незаслужено, поради факта, че Бог е определил нещата. Заплатата на греха е смърт. Когато един човек извърши престъпление и му е издадена присъда, обикновено тя бързо се изпълнява. Ако той е осъден на смърт чрез разсел, дали на момента и след определено време този човек, присъдата му се изпълнява. Но Бог във великата си милост удължава, удължава и удължава милосърдието си. Той справедливо не е осъдил, защото не може да промени мнението. Заплатата на греха е смърт. Но в тази велика, нюансирана, божествена слава, ние виждаме неговото дълготърпение, неговото милосърдие, неговата жалост към неговото велико и с нищо несравнимо творение, наречен човек. Представи си, Бог дори не благоволи смъртта на нечестивия човек, нежели за човек, който не го познава и той не му е противник, но не знае как да намери Бога. Опитва се по собствен начин да вярва, по собствен начин да прославя Бога,
Има хора, които дори жертват целия си живот в отчелничество, лишават се от много неща на този живот, мислейки, че по този начин прославят Бога, което абсолютно не е вярно. Бог не иска ние да живеем отчелнически живот. Бог не иска да жертваме нещо от нашите сили човешки, за да умножим благодата, която почива върху Бога. Бог иска да разберем, че ние се нуждаем от Неговата закрила. Да се смирим пред погледа на Неговата слава, за да видим тази свята инвестиция, която Бог със широки шипи ще излее в живота на тези, които го обичат. Сиреч, ще разшири хамбарите на нашите предели във всички сфери на нашия живот. Било в духовния, било в материалоспяването, било в едно здраво и задружно смесо, което царува мира, разбирателство, почета на родителите и децата. Една велика хармония. Значи аз забелязвам и съм много щастлив на Бога, че мога да виждам моето семейство да живее в мир. И смятам, виждам други, които не вярват. Постоянно скандали, разруха, бият се, майка против дъщеря, син против баща, нецензурни думи. И аз се чудя, аз казвам, ако само един час това е в моя дом, аз не мога да го понеса. И се чудя как тия хора не намерят Бога и се помирят, за да видят хармонията, която Бог ще им предаде, ще разберат беззаконието, което са служили на един, който от край време, че ако убийци баща на лъжата. Защото нека да знаем, че всяко едно добро даване проистича от Бога. Няма следа друга, която да носи добро извън любовта и славата Божия, която Бог инвестира в нас, за да живеем в добродетелност. Защото самото Слово Божие казва, че отнапред, в самият замисъл на варианта Божий, ние сме направени, за да вършим добри дела. Ето това е смисълът на Бога. В едно здраво сплотено семейство, където Бог е инвестирал славата си, почета на децата към родителите. Колко добро нещо е и колко родители в този момент желаят поне тази атмосфера, създадена и нагнетявана по един ужасен начин от собствените им деца. Поне да им се усмихнат децата. А пък моите деца не ми се усмихват, ами ме обичат с Христовата любов. Те са способни да доставят радост във всички нюанси на своя татко, защото знаят, че те са плът от плътта и плът от кръвта ми. И това не е всичкото, което искам да кажа. Нещо, което го мотивира да не бъдат слушатели и изпълнители на Словото Божие, е Божията заповед за децата. Деца, почитайте родители си. Заживейте дълго на тази земя и да ви е добре на нея. И това е част от Божията слава, която внася комфорта в едно общение в семейството. Ако семейството живее в здравена, в утвърденост, в любов, взаимодействие, тогава самия свят около нас ще се преобрази. Защото клетката на Божието решение като първоначален замисъл е именно семейството. Бог създаде Адам и Ева, вдъхна в тях жизнено дихание, инвестира всичката си сила, любов и значимост, даде възможност дори човеци да наименуват по имена всички животни, по виду, растения и така нататък. И това е един Бог, който знае, че създава нещо много велико, което трябва да се радва на всички придобивки, които Бог беше предупредил от предвечния си план човек да съжителства и да се облагодетелства в този неиседим свят на Божие благословение. Но човеците по един безобразен начин, говоря още в самото начало, бунта на Адам и Ева загубяха благоволението и благословението на Бога, отказвайки се да следват Божията воля. Сега често чуваме демокрация, човешки права, а в един момент разбирам, че попадаме в някакъв жесток капан. Каква е тая демокрация? Какви са тези човешки права? Правата на детето. Разбира се, детето има право да бъде обгрижвано от родителите. Детето има право да бъде любено от родителите. Но едно дете на крехка възраст не може да взима решение, че, например, татко му строго го е погледнал и да казва, ти ми отне правата и аз ще се оплача на полицията, нещо подобно. Това е зле разбрана цивилизация, зле разбрана така наречена демокрация, в която не се ражда доброто. Демократа на вечността е направил съвършен план хората да се къпят благополучие, благодат и жизненост. И това е да спазваме неговите Божии заповеди. И някои се казват, ами те са толкова много и невъзможно е човек да спазва Божиите заповеди. Бог много добре знае, че ние човеците са неспособни да изпълним Божиите заповеди.
Някой може да изпълни една, две, три, четири, дори и девет, но само една нарушия, той постоянно нарушава Божиите заповеди. Няма такива хора, които да ги изпълнят. Той е под проклятие. И целият закон, силата за тежест, го осъжда на смърт. Няма шанс такъв човек. За да разберат хората колко е добър нашият Бог, колко е славен във величието и дълготърпението си. Ето той издаде две нови заповеди, с които покрине посилните закони на Синая, невъзможно да бъдат изпълнени от човеци. Кои са тези заповеди? Ами много простички. Да възлюбиш Господа Бога своего. С цяла душа, сърце, разум, с всичките си сили и ум. Еми така е създаден човека. Да обича и да бъде обичан. И какво трудно има в това? Според мен трудността се състои, че хората не познават Бога. Е как да го обича след като не го познаят? Или когато дойде едно събитие неочаквано, не дай се Боже да загубим някой скъп близък, хората тогава се сещат за Бог и казва, ако имаш и Бог, така ли трябва да се случи, нали така? Много често го чувам и в проявление, в разговор на хората, дошло като събитие в живота им. Ами, за да възлюбиш Бога, ти трябва да го познаеш. Да се доближиш до Него, да не се страхуваш, а да имаш дразновението да го гледаш в очите. Да разбираш колко недостойно милосърдие ти е показано, това е част от славата Божия. И тогава Бог те покрива с небесната си слава. Тогава Христовата кръв те бели и избелва пред погледа на небесния Отец и те представя по-бял от сибирския сняг. Когато говорим за това, аз си мисля отново за тези променени хора по цялата земя. Християнството не е религия. Християнството е взаимоотношение с Бога. Това е вяра в Неговия Син. Да. И тя не е просто някаква религия, която промива твоето съзнание, както много хора, които не обичат Бог, се опитват да пропагандират. А това е да откриеш Бог за себе си. И когато ти влезеш в тези взаимоотношения, за които ти досега говори, брат Илия, тогава промяната към по-добро е категорична, тотална. Исус Христос казва, че ако не се роди някой отгоре, отново ако не се роди, той не може да влезе в Божието царство. Тоест, когато Бог влезе в живота на човека, той става нов човек, той става ново създание, той става нещо различно от това, което е било. Лошите неща отстъпват, лошите навици са победени, лошите мисли биват прогонени, лошите думи биват контролирани и изхвърлени от речника. Това се нарича Божия слава и тая промяна е онази гаранция за невярващите хора, че Бог е жив. В това се проявява. Когато видиш един човек, когато познаваш какъв е бил, и аз се спомням в Карнобат, спомниш ли си, дойде един... Боев Боев. Да. Един така... Подробности него от свидетел. Да. И той застана и говори неща, и целият Карнобат се страхуваше от него, и го гледа смирен, и той поиска прошка от хората и свидетелствува за Бога. И всички бяха потресени от това, което става. Ето, за това говоря аз. За това говоря. За силата на възкръсналия Христос в живота не само на този човек, но и на всеки един. И на тебе, и на мен, и така. Но разкажи този случай. Боев е един човек, когото в престъпните кръгове е много добре познат на много хора от андерграуна, подземния свят на България. Дори като съм разказал някъде негово свидетелство, Боев се е променил. Хората не може да го повярват, знаеш какъв грамаден, силен, каква енергия и мъжество излъчваше този човек. Този човек се разболява тежко. Неговия крак повече не калцира и неколкократни операции безрезултатни за него. Цялата му тазобедрена става и кос са обковани в платинени перони. Целият обкован. Но и това не му помага. Той живее този живот безнадежно. На двете патерици и това му е живота. Един ден той научава за шатоопия и решава да дойде, за да види какво се е случило
с хората, които твърдят, че са били на тия събрания и получили изцерение. Тогава вече ние бяхме принесли нашите богослужения, където се срещнахме с тебе на поляната, която като вместимо събираше около 3000 човека на квадратен метър. И знаеш... Да. И там всеки ден имахме такива 5 събрания. Представи си над 15 000 човек. И понеже се аз още служах като управител на шатъл, пия търговските зали и хотелската част, имах и ангажименти към хотела, не бях така отдаден, както сега служа единствено и само на Евангелието и благовествам за Божията слава. Свърших съответната работа и тръгнах към поляната, където ме чаках хилядите хора. И дори бягах, не тръгнах, а бягах, защото и закъснявах. В този момент видях полизрението падна един паднал на земята човек. Патерицата му отхвърклана настрани, той буквално се беше сринал на земята и плачеше от болки. И аз отминавай ги, чух гласът на Бога, върни се и се помоли за този човек. Моментално се върнах, положих ръка върху този човек, казах в името на Исуса Христа, стани и ходи. Аз не знаех какво му е състоянието. Този човек ме погледна с разширени очи, скочи със всичка сила. Ха! Каза, какво става? На мене нищо ми няма. Отивам да се напия, каза. Така така. Викам, чакай, как така се напиш? Викам, ти трябва да отидеш да прославиш живия Бог за небесната слава. Вика, ти да не си брат Илия Миланов. Той тогава се сети, че аз съм, може би, този брат Илия Миланов. И когато от стадион Черноморец, Бургас, ние заминахме вече за Карнобат, този човек, ако си спомня, с едни маратонки обут, силен, здрав, няма патерици. Даже в кинолента аз си спомням какво каза, която снимаха нашите оператори. Бях, докторите ме бяха подковали като конвика целия в желязо, а сега съм напълно здрав. Този човек изкоре не промени живота си. Хората видяха облика на новия човек. Тази инвестиция на небето, която Бог инвестира в сърцето му, за да разбере, че и дори на такива врагове на Евангелието, Бог е способен да покаже милост. Това е смисълът на славата Божия. Защото Бог не иска да показва сила. Обикновено човек се слави, когато стане олимпийски шампион. Ми Бог във всички дисциплини ще бъде победител. Но той иска славата да бъде дадена на нас. И ние да бъдем повече от победители в Господа Исуса Христа. Лично аз се радвам, когато виждам моите деца весели, благоуспяващи, материално възмогнали силата на злото на този ден. Защото е трудно да съществуваш по един морален начин, да се трудиш и да изкараш морални пари. Днеска светът не го интересува какви са парите. Но нас, християните, не интересува парите да имат чист происход. Защото аз искам да кажа нещо много важно. Сребролюбието е корен на всяко едно зло. И ние не се стремим към това сребролюбие. Бог е казал такива уникални и добри думи, които мен ме удовлетворяват. Например, моята дъщеря има 3 висши магистърски образования. Представи си, 3 висши магистърски образования и тия образования, тя има само една единствена петица в тях. Сред, тя има практическа възможност навсякъде да се прояви талант и да печели много добри пари. Наскоро, когато пътувах за студиото, нали знаеш, че той път е минава при Желева е вода и навръщане пак при Желева е вода. И гледам един човек на прелеза се спрял и аз умишлено спрях колата и казах, за къде сте ми за Сливен? Викам, заповядайте. И той човек ми благодари, седна около 50 години човек. И се заговорихме, аз реших така да го питам, да си чувал нещо за брат Илия Миланов, да го познаваш? Бе, махни го, вика, он е мошенник, вика, бе. Бе, какъв ти брат Илия, вика, той ограби целия град, цяла България, дъщерите му в Америка са къпят богатство и живеят палати, ти за брат Илия ми говориш. И аз се усмихнах, казах, човече, този човек, за когото говориш, съм аз, брат Илия Миланов. Леле, той прижалтя целия. Прижалтя целия. И викам, моите скъпи дъщерички са в България. И живеят един скромен и благочестив живот. Макар, че имат много по-големи възможности. Когато аз им казах, деца мои, баща ви много обича България. Вие го знаете това. Баща ви едно много добро дърво, но застаряващо дърво. България се нуждае от млади фиданки. Останете в България, облагородете земята с красотата на младото дърво. И моите дъщери ме послушаха. Сега, моята голяма дъщеря, която има големи възможности,
тя се стремеше да постигне много в живота. Сега каза татко, аз съм толкова удовлетворена от Бога, защото той ми дава достатъчно за един благочестив и добър живот. Тя си има собствен бизнес, има 17 фирми, които обслужва и си скарва достатъчно много добри пари. Искам да ти кажа какво не радва нас. Значи, например, на моята съпруга тя направи две почивки на морето. Не, че ние не можем да отидем да починем, но когато едно дете те удостои с радостта, уважение и респекта достоя радост на таткото и майката. Сега на моята голяма дъщеря купува самолетен билет за малката ми дъщеря да посети Рим, а тя е майка на три деца, няма такива възможности. Ето това инвестира Бог. Слава върху човек. Отдаденост и любов към ближният. Смирение. Не да трупа, а да дава. А защото Библията каза, по-щедро е да даваш, отколкото да взимаш. Този човек беше толкова много разстроен. Вика, съжалявам за тези, вика, безумни думи. От тук нататък ще говоря, че аз съм се срещнал с този брат Илия, видял съм неговото бидие, че дъщеричките му са в България, един обикновен човек, който се нуждава от Божията милост. Така комуникирахме с този човек и станахме много добри приятели. Ето, това е промяната, това е насладата, това е сигурността. Бог винаги инвестира това, което доставя връхно удоволствие, наслада и сигурност в човешкия живот. Брат Илия, ние можем с теб да продължим много, но ще има и други участници в това предаване, които също ще споделят Божията слава в тях, преживяването с Бог, запознат с Бога, Божието действие в живота им. И те ще ни пеят и ние ще имаме страхотно предаване. Уважаеми зрители, ние сме още, не сме стигнали средата на предаването. Днес ще бъде малко по-дълго, обаче ще бъде много вълнуващо предаване за Божия слава. Така че ние сега ще направим това, което правим. Ще призовем хората да потърсят Господа. Той казва, потърсете ме и който ме потърси, ще ме намери, ако ме потърси с цялото си сърце. На друго място Словото Божие казва, потърсете Господа и ще живеете. Ще живеете или призовеете името Господне и който призове името Господне, ще се спаси. Независимо в какво си попадал, ще се спасиш оттам, ако разчиташ на Бога. Това е гаранция. Но тук има и нещо много по-дълбоко. Тук се говори и за спасението на човешката безсмъртна душа. Така че, брат Илия. Уважаеми зрители, вие, които може би редовно гледате нашите предавания, сте забелязали, че акцента, приоритетното право на нашите разговори, които водим с Благовест Белев, да насочим вашето внимание към съществените неща, към първите неща, към неща, които истински могат да благословят човек. Не може да променим тази тема, колкото и да я коментираме и в колкото и предаване да излизаме в ефир. Ние ще продължаваме да казваме, първо потърсете Божието царство и Божията правда и всичко останало ще ви се прибави. Това е желанието на Бога, без принуда, доброволно, със сърца, които очакват милост от милосърдния Творец-Създател, да застанем, както казвам образно, пред прожекторите не на Неговото изобличение, а пред прожекторите на Неговата милост, които гонят невежество, тъмнина, незнание и правят път човешкия живот там, където няма път. Така се е видяло угодно и на Бог да каже. Със сърце вярва човек и се оправдава, с уста прави изповед човек и се спасява. И аз вярвам, че докато върви това предаване, а ние не коментираме някакви теми, които да са извън библейската истина, във вашите сърца се е породило желание, сереч вяра, да поканите онзи, от когото зависят съдбините не само на човешкият род, но и на цялата вселена. Да стане ваш небесен баща, да стане ваш небесен наставник, да стане ваш небесен закрилник и да се използвате от този момент, казвам Словото Божие, призови ме в ден на напас и аз ще ти избавя и ти ще ме прославиш. Колко причудно е да има закрила един небесен баща, който може всичко. Който обещал да не закриля. От едната ни страна нашите падат хиляди, от другата десетки хиляди, но нас нищо няма да ни повреди. Сега е онзи момент
за който сам Господ каза, когато чуеш благата вест, не закоравявай сърцето си. Обърни поглед към милосърдието. Обърни поглед към кръста, откъдето непременно, макар и това събитие се случило 2000 години назад, че чуят гласът на Божието милостовение. Отче, прости им, те не знаят какво вършат. Нека да застанем в крото си богобоязан пред живия Бог и да помолим Неговата щедрост да бъде явена в нашия живот. Всички, които желаят да се молят с молитвата за прощение на греховете ни, за благословение и вечен живот, всички, които желаят тяхните имена да бъдат записани в книгата на живота, нека в знак на крото смирение да положим дясната ръка на сърцето си, да затворим очите си и заедно да се помолим в тази кратка молитва. Нека да кажем така на глас. Отче святи, аз ти благодаря за твоята божествена любов и милост, която показваш мене грешния човек. Днеска чух благодатни, чисти, ободрителни и надежни думи. Думи за вечен живот, чрез вяра в името Христово. И аз те каня, Господи, ела в моя живот. Приеми ме, такъва какъвто съм. Заличи беззаконието ми, вземи греховете ми и ги хвърли в морето на Твоята божествена забрава. Приемам Те като личен спасител, защото се нуждая от Твоята подкрепа, от Твоята милост, от Твоята бащинска закрила. Защото Ти си Бог и няма други богове. И Те моля, запиши името ми в книгата на живота. Това смея да моля и прося. Достойното и пресвятото име на Господа Исуса Христа. Алелуя! Амин! И така, скъпи приятелю, уважаеми телевизионни зрители, ако ти си сторил това с чисто сърце, с съкрушена душа, знай, че спасението със сигурност е дошло в твоя живот, че Божия Дух ти е се възкресил за вечната истина на небето, вечен живот, чрез вяра в Божието име. От днеска нататък ти ще разбереш, че не си сам, че не си в самотие, че не си далеч от Божията щедрост и Христово снабдяване. Моята препоръка е за хората, които желаят да растат във вярата, нека такива хора да четат святата книга Библия, книгата над книгите, духовният извор на пълнота и божествена мъдрост. Нека такива хора да посещават и молитвения дом. Предното предаване видяхте този виш офицер от полицията Новозагорската, завеждащ отдел борба против тероризма, как със смирение каза, че молитвеният дом е място за общение, семейство на хора единомислени, които се помагат, които растат във вярата. Молитвеният дом е израз на нашето възхищение, поклон и преклонение пред Твореца и Създател. Защото по този начин ние изпълняваме думите Господни. Моите се, мене слушат. Когато ние слушаме Словото Божие, ние слушаме Божият глас. Когато ние се получаваме в Неговите истини, ние черпим от неизчерпаемата мъдрост и помирение на небето. Христовата кръв е върху нас. Амин. Молете се също и в домашни условия, в скришната стаечка и Небесният Отец, който вижда в скришното непременно, ще ви въздаде на яй. Божие благословение, мир и благодат да се умножават във вас и във вашето домочадие. Амин. Здравейте, уважаеми зрители на Българска християнска телевизия. Имам честта и удоволствието да бъда тук с моята съпруга Галя и с дъщеря ми Лидия. И ще изпълним заедно няколко песни, които Бог чрез Святия си Дух ни е дал. Слава да бъде на Неговото име. Първата песен се казва Аз познавам Исус и благодаря на Бога, че аз съм един от тези, които могат да кажат Аз познавам Исус. Благодаря на Бога, че познавам и брат Илия Миланов, на когото е посветена тая песен, която Бог ми я даде. Аз знаех, че това е за Негова слава, но това е посветена песен на брат Илия Миланов, защото той живее този живот на човека, който познава Исус. И
Аз благодаря на Бога, че в моя живот има възможността да видя обещанието, което Исус ни даде, че делата, които Той върши, и вие ще вършите, и по-големи ще вършите. И аз виждам, че чудесата и знаменията и изцеленията, които следват живота на брат Илия Миланов, са ясно доказателство за това нещо. Аз не съм голям бизнесмен, аз не съм световно известен, аз не съм политик, президент, но аз имам приятел небесен. Аз познавам Исус, аз познавам и пътя, истината, затова и живота ще ми се даде. Аз познавам Исус, аз познавам и пътя, истината, затова и живота ще ми се даде. Нямам власт, нито много пари, нямам ниви, гори и полета, нямам замъци, яхти, коли, но съкровище имам в небето. Аз познавам Исус, аз познавам и пътя, затова и живота ще ми се даде. Аз познавам Исус, аз познавам и пътя, истината, затова и живота ще ми се даде. Аз не искам да бъда в греха и стремя се към вечната правда. Аз живея с Исуса Христа, Той е всичко, което ми трябва. Аз познавам Исус, аз познавам и пътя, истината, затова и живота ще ми се даде. Аз познавам Исус, Исус ме познава, за мен Той умря, за мен Той възкръсна, за моята душа. Слава на Господа! Уважаеми телевизионни зрители, ние продължаваме с Божествено изцерение. При да имаме молитвата за Божествено изцерение, в нашото студио сме поканили гост, чието име е Ангел Стефанов Ангелов, един човек, който е преживял от силата, благословението и милостта на Божественото изцерение. Добре дошъл в нашото студио господин Ангел Ангелов. Здравей, брат Илия, здравейте, уважаеми зрители. Радвам се за тебе, защото ние вече от доста години се познаваме. Така, от 2013 година. Значи от 2013 година. Спомням си веднъж как дойде в нашия молитвен дом. Всяка събота ние имаме тези молитвено изцерително събрание. Даже аз ще използвам времето и се обърна към уважаемите зрители. Всички, които желаят наживо да присъстват в нашите богослужения, наречени молитвени събрания,
Това ние го сторваме всяка събота в 15:00 в град Сливен, в молитвения дом на улица Балуир номер 6. Така че всички сте добре дошли в нашето предаване. При невъзможност болните да дойдат директно в нашето предаване, може да носите техни дрешки, които след молитвата ще облекат и носят продължение на няколко дни. И така връщам се към нашия събеседник. Какви събития продиктуваха твоето идване в нашия град Сливен, в нашия молитвен дом? Първо да кажа на уважаемите зрители, че за мен е голяма чест да бъда гост на твоето предаване. Благодаря за тая покана. Благодаря, че съм в Българска християнска телевизия. Чудесно място. Благодаря на Бога за всичко, че Той е направил всичко това и че Той се грижи за своите си. Но целият ми живот не е бил така осъзнат, макар че съм четвърто поколение християнин. Баща ми, дядо ми, прадядо ми не помня, но дядо ми и баща ми християни. Благодаря на Бога, от тях имам основата, но дълги години бях далеч от Господа. Дълги години бях далеч от Него. Като малък са ме водили на църква, но това нищо не е донесло в мене като знание, като следване на Господа. Просто ходене на църква, слушане до някъде тогава като дете малко скучно слово, неразбираемо за мене. И след това, осъзнавайки все пак, че има един Бог, аз знаех, през целия си живот съм знаел, че Бог съществува. Осъзнавайки, че има един Бог, аз се отдалечих от Него и спрях да ходя на църква съзнателно, защото осъзнавах, че аз живея в грях. Искам тук да кажа на всички млади хора, които ни гледат в момента, дори и да живота ви да е грешен, дори да сте престъпници, дори да сте наркомани, през каквото и да преминавате, алкохолици или какво ли, това не е причина да бъдете далеч от Господа и да бягате от църква и да кажете, аз съм грешен, така ще живее. Не е това начина. Защото църквата е място за грешни души и аз по-късно го осъзнах това нещо. И защото си мислех, че ако отида с грешния си начин на живот на църква, аз ще компрометирам Бога, ще кажат, видяхте ли го и той е учител на църква, пък ние го знаем какъв е. И викам, аз като стана по-съвършен, тогава ще отида на църква. И не станах съвършен и все още не съм, но пък познах Исуса и това е чудесно, това е голямата промяна в живота ми. Радвам се за тези думи, които казваш, защото много хората точно по този начин мислят. Абе, чакай, сега аз не съм достоен да отида при Бога. Не ми е дошло времето, или съм много млад, или съм много стар. Това не е вярно. Това е една провокация, която спира човека от благословението и близостта с Бога. Защото Бог не иска някаква, бих казал, никаква промяна не иска от нас. Защото ние, човеци, си не сме способни да се променим. Злото живее вътре в нас. Бог е казал, елате при мене такива, каквито сте. И какво продължава да говори Бог? И който дойде при мен, аз никак няма да го изпъдя. Как дойде при Господа и какво е живява в сферата на Божественото изцерение? Съзнателно дойдох при Господа. Винаги съм знаел, че Той съществува, но никога не съм се обръщал към Него или ако съм се обръщал към Него, то е в случай, когато на болест, на примеждия, на проблем, тогава вече, ма те и невярващи даже го правят. Да, така е. Та тогава една напас. Викаме към Господа като евентуална помощ, без да очакваме в неразбирането си на Божия план за нас, на Божието съществуване. Но живота ми продължи по един наклон. Сега осъзнавам, че Бог е бил с мене във всеки един момент от живота ми, дори и когато аз бях далеч от Него, защото Той е верен и Той е винаги с нас. Но аз продължих по един не чак толкова лош да кажа, защото виждам какви престъпления, какви неща стават в света, но все пак един недостоен живот за Господа. И момента на моето съвършенство така и не дойде, аз не можах да промена нищо в себе си. Ако едно нещо успях да приборя, идваха две нови, които не мога да се справя. Точно така. И стигнах до там, че откраднах и бях заловен от предприятието, в което работех. Бях заловен и макар, че тогава си мислех, че го правя с цел да дам възмездие на шефове, на приватизатори и така нататък, но Бог ми показа, че това е грях.
и аз се получах съответното наказание. И искам да ви кажа, че вечерта, прекарана в ареста, това никъде не съм го казвал, дори близките ми не знаят за това нещо. Но нека сега да насърча други хора, които преминават през това. Може да има хора, които минават. Вижте, за да знаете, че има Бог, за да знаете, че Той може и на вас да помогне, както и на мен е помогнал. И в ареста аз бях много уплашен, бях притеснен, бях ядосан, бях в безпътица и в безизходица. И тогава, не знае, по филмите съм виждал какво правят арестанти, бабанки там, кой какво прави, но аз коленичих и се молих. И без да съм бил близко при Господа, аз бях на дъното, на което можех да се намирам. Коленичих, молих се и обещах на Господа, че ако ми помогне да изляза от тази ситуация, не знаех как ще изляза, защото това ми костваше работа, костваше ми приятели, костваше ми много неща. И оставях на Господа, викам, ако ти ми помогнеш да изляза от тази ситуация, аз ще те следвам. Не стана чудо, не се отключаха вратите аз да се изляза по някакъв чудодеен начин, няма. Но това, което последва в живота ми, беше цяло чудо и до ден днешен. Защото постепенно намерих се работа много добра. Ще кажа, Бог ми намери много добра работа. Бяха ми казали, че няма да заемам длъжностно отговорно лице, материално отговорно лице. Напротив, финансово и материално отговорно лице. Съм благодаря на Бога за това. После дойдоха и промените в семейството ми. Видях как всичките ни лоши отношения до този момент, ще кажа, проблеми с роднини, проблеми с близки, проблеми с членове на семейство, вътре в самото ни семейство. Всичко това започна да намаля, започна да изчезва, започнаха в този момент започнаха да стават чудеса в живота ми и ще ви кажа направо чудеса, които докато си помисля нещо, дори не съм се молил за него и то се случваше. Това беше момента след като взехме и водно кръщение скоро след това с моята съпруга. Започнаха неща, помислям си нещо и то става. Сега няма да занимавам зрителите надълго и нашироко, но повярвайте в Господа, отдайте сърцето си на Него и ще видите как се променя живота, ще видите чудесата на Господа на живо. Като едно малко дете, което го носи на ръце, така бях носен и аз в този момент от живота си. И какво да стане? Когато финансово си добре, когато си здрав, когато всичко ти е наред, понякога забравяш за Господа, отдалечаваш се. То не става изведнъж. Днеска вече спирам. И бяхме в една домашна група, се събирахме семейна. Чудесно времена бяха. Служихме доколкото можем, така по малки църкви сме ходили. Но дойде едно охладняване. Едно охладняване, което стигна до там, че направих компромис с греха и върнах някои грехове в живота си, от които мислех, че съм се оттърсил. И тогава, съответно, шамара от Господа не закъснява. И благодаря на Бога, но и благословенията бяха, продължаваха в моя живот, аз осъзнавах греховете си тогава на този етап. И Бог не спираше да ме благославя. Едно изцеление имам в този момент, когато въобще не съм очаквал. Малкият ми брат се върна от чужбина по него време и дъщеря ми беше тинейджърка тогава. И момиче във възраст, когато лесно лошите нрави на лошите другари могат да те завладеят, когато всичко е интересно, когато опознаваш света без родителите си, без тяхната намеса, започваш свободно да практикуваш всичко, което видиш и искаш да видиш всичко. И така тя покрай лошите си другари можеше да тръгне по лошия път. И точно в този момент Божия план беше Чичо и да се върне от чужбина и тя покрай него да приеме Исус. И тя го прие толкова ревностно. Аз се зарадвах, защото пък винаги съм искал да бъда близо до Бога. И тя беше член на семейството ми, който тя стана моя най-добър приятел в този момент. Ние с нея си говорихме за Словото, ние обсъждахме Божиите неща и аз покрай нея започнах да ходя на църква, на практика. Викам, бе, къде ще отиваш сега? Чакай, ще дойда и аз. И така няколко пъти и много ми хареса, ама вече всичко, което четях в Словото, което виждах, започна всичко да се прояснява, всичко беше вече с разбиране, като че ли Исус се разкриваше със всеки изминал ден в живота ни. И след това, това е на края на 2012 година вече, на 18 ноември, брат Румен Борджиев беше в Ямболската църква и
Той говори, че всеки има дарба, с която трябва да служи на Господа. И вика, ти трябва да знаеш коя е твоята дарба и да служиш на Господа. И докато каза това, той гледаше мене. И голяма църква, обаче той погледна мене. Викам, беда, знам и аз искам да служа на Господа, защото музиката ми е вътре в сърцето. Не знам ноти, не знам такива неща, но свиря на китара и пее. И викам, аз много искам да имам песни, с които да прославя Господа. И така на следващата вечер, всъщност на същата вечер, когато си легнах и заспивайки, чувам една песен, която буквално я чувам как се изпълнява с оркестър, с текст, с всичко. И аз много се развълнувах, станах да я запиша това, което чух и викам, Боже, то беше един комплект. Викам, Боже, аз много искам да има и продължение, нека да не остава само това. И с молитва Бог ми даде още два. И така благодаря му. Това беше първата песен в моя живот. Много се зарадвах. Нямах търпение другия ден дъщеря ми се прибере от училище да я изпия. И тя много се радваше. Това бяха чудесни моменти, които Бог ни подари. Обаче дойде проблема, че аз ми беше срам да стана. Викам, как ще стана да изпия пред хора сега това нещо? Исках да прославя Бог в събрание, в църква, но ми беше срам. И тогава идва моето запознанство с тебе на това място. На 23 декември ти беше гост в Ямбол, в нашата църква. Имаше две служби сутринта и вечерата също след обяд. И аз не те познавах, не бях чувал много за тебе дори до този момент. Така чувал съм само брат Илия, нищо повече. И вечерта, докато се ровях из интернет, така обичах да гледам религиозни неща от... На руски понякога гледам неща, защото само този език знам от чуждите, от наследството, от комунизма, това ми остана един руски. И докато разглеждах, викам, дай да видя какво пише за брат Илия в интернет, да имам представа утре с кого ще се срещна. И тогава още нямаше много неща, 2012 година, и намерих един руски пастир, сега не си спомням на коя църква беше, какво беше, той беше записал видеообращение до... Някаква евангелистка църква, но точно каква не знае. И той говореше на хората за тебе. Той вика, не слушайте хора, брат Илия Миланов, той е екстрасенс. Той е един измамник, той е един мошенник, който е подлудил цяла Русия тук. И такива едни думи. И обясняваше как хора получават кръщение със Святия Дух чрез тебе. Едно измамливо, едно сатанинско кръщение, ще кажа със Святия Дух. Просто ужаси. И аз викам, бре, това нещо страшно. Аз утре, като отида на църква, нали, брат Илия ще е там, и кой знае какво ще направи на мене, и заминах. И така, наистина, действително бях се притеснил, защото това ми беше, бих казал, прохождането във вярата, истинската вяра вече, която бях се покаял и бях се обърнал към Господа истински. И викам, какво ще стане с мене утре? Обаче е 3 часа през нощта, няма кого да питам какъв е брат Илия, защото знам, че и моите родители те познават. Обаче няма как да ги попитам. Викам, тия спът сега, остава в 3 часа някой да звънне и да ги пита такива неща. И за първи път тогава се помолих много, много дълбоко, много искрено на Господа и отворих Святото Слово. И викам, Боже, ако можеш да ми отговориш с това, което ще прочита, ще го приема. И Бог ми отговори само с едно изречение. Това е от Деяния на апостолите, 10 глава, 20 стих. И това е, стани, слез и иди с тях и не се съмнявай ни най-малко, защото аз съм ги изпратил. Амин. Викам, какво по-голямо доказателство ми трябва от това? Интернет ли да вярвам на този руски пастир или на Божието Слово? И викам, утре отивам и ще видя какво ще стане. И трябва да ти кажа все пак да бъда искрен, че очакванията ми не бях на 100%, така да ги кажа. Бе, вярвам, а пак съмнението си го имаше малко. И така, когато беше молитвата за изцеление, молих се, действително, даже се молих по-скоро за мои близки, отколкото за себе си, но имах един проблем, за който също се помолих. Имах един прищипан нерв тук в горната част на крака, който беше... Повече от 20 години беше в това състояние. В последните години много се беше засилил. Просто малко повече от 5 минути ходене пеша не можех да направя. Вече оттам нататък болки. Гледах се с колата някъде и така.
и нито футбол да играя, да кажем, нали, такива неща, които не можех да правя това. И не можех да се вдигна крака дори. И след тая молитва всичко беше добре, песните бяха много насърчителни тогава. Помня, че съм плакал на това, което слушах. За първи път слушах такова слово, за първи път слушах дори такъв екип благовестия чудесни. И до днес с удоволствие ви слушам. И прибрах се вкъщи и забравих дори за това, че съм се молил, да очаквам нещо. А пък това, което ти каза тогава е, че понякога това става до третия ден. Много често Бог да прави така. Защо? Така, Бог знае. Над 70% така в третия ден твърде, че получавате сирене. Така е. И аз на третия ден се събуждам. Обаче ми е някакси много леко. И първата ми мисъл беше, бе, днес какво ми е такова леко, аз направя гимнастика ми и да играя. И наистина малко така имах едно раздвижване и още не мога да осъзная защо ми е толкова добре. И чак един час след това осъзнах, че аз нямам никаква болка. Тя си беше постоянна тъпа болка, при вървение вече ставаше непоносима силна. Усещам, че няма болка. Викам, бри, е чудо. Веднага паднах на колени и благодарих на Бога. Това е първата ми реакция. Обаче викам, добре, сега искам да кажа това нещо и в църква. Ами ако утре пак ме се върне тая болка, какво правим? Ще кажа, тие, видя ли го тос? И аз утре, като имам болка и какво да се правя, че нямам вече ли ми, аз ще стана един много лош свидетел на Господа. И викам, няма да казвам на никой. Взех си решението да не казвам на никой и викам, ще си да сега една-две седмици да видим как ще е. И ако нещата са добри, тогава ще кажа. Обаче много ми е леко, много съм добре. И викам, бе, не мога да ни кажа. И отидах на един комшия, който ме познава от много години. Ние сме израснали с него като деца. И на него му казах това нещо и му разказах всичко, как съм повярвал. Много неща му казах и той ме гледа очи да ми казва, аз те познавам от толкова време. Си едно, че нищо не съм знаел за тебе. И викам, бе, аз така и така съм почнал да разказвам. До вечера ще стана да благодаря в църква. И вечерта моята дъщеря беше учила преди мене от училище. И аз викам, бе, отивам на църква, ама що да не взема да се взема китарата, даже на отиване минах край моите родители и взех китарата, викам, бе, аз ще изпея тая песен, която Бог ми я даде. И отидах в църква и дъщеря ми с голямо очудване, просто още и помня изражението, ма гледа с китара, вика, какво ще прави баща ми? И станах, благодарих на Бога, изпях ми една песен и от тогава Бог ми е дал доста песни вече, обикаляме по църквите с семейството ми. Хвалим го. Често идвате и в нашето служение в събота. С най-голямо удоволствие. Но искам да ви кажа и за моята съпруга, която ни бяхме приели водно кръщение преди доста години и въпреки това охладняхме заедно. Като семейство бяхме се отдалечили от Господа. И съпругата ми, когато аз се завърнах истински при Господа, когато тръгнахме с дъщеряни на църква, съпругата ми стигнахме до там по едно време и каза, избирай или мене, или Господа. Това е след толкова много години брак, да чуеш това нещо, звучи страшно. Вика, аз вика, на църква няма да дойда, ти като искаш си ходи, но избирай тогава или мене, или Господа. И аз тогава я казах, виж какво, аз не искам да избирам такъв избор, или тебе, или Господа, аз искам да избира аз и ти заедно при Господа. Това е мой избор, който искам да направя. Молях се, постих за това. И Бог е много милостив и винаги, когато съм се молил, той възстановява отношения. Той изгражда мостове там, където няма мостове. Той възстановява, той прави разбирателство там, където не е имало. Благодаря му, защото това нещо върна радостта в моето семейство. И сега ние имаме едно чудесно семейство, което Бог употребява за своя слава, където и да отидем. Благодаря му на Бога за всичко, което прави в живота ми. Брат Ангеле, аз ще ти кажа, че когато дойдете в нашия молитвен дом, често е просто лъчеструя, който излъчвате семейството, залива пространство в молитвения дом. И ние се удоволстваме и цялата църква ви обича по един определен начин. И тия песни, които Бог ти е дал, носят наслада на човешкото сърце, защото наистина са изпети за прослава на величественият, вечно живеещият Господ Исус Христос. Буквално след минути вие ще имате възможност с таланти, които ви е дал, заедно с цялото семейство, твоята прекрасна дъщеричка и съпруга, да прославите Бога. Благодаря ти много за това предаване, за това чудесно свидетелство. И аз вярвам, че то ще насърчи много хора да потърсят близостта и милостта и услугите на щедрия Бог. Защото че с нашето свидетелство и кръвта на Божията агнец, за кой ли път ще кажем, ние побеждаваме света. Благодаря ти Бог да умножи милостта, силата и помазанието и стъпките ти в ходенето в свято с чистота и божествено благословение.
До нови срещи в Господа, брат Анги. Амин. Бъди благословен. Благодаря. И така, уважаеми телевизионни зрители, с това прекрасно свидетелство, което изслушахме, ние видяхме, че Божията милост търси всички хора, от всяко едно естество, дошле проблеми в човешкия живот, са разрешими пред този, който може да покаже милост и направи път в човешкия живот там, където няма път. Сега ние, разбира се, ще се молим с молитвата за божествено изцерение.
както имаме добрият обичай и традиция, нека с издига на ръка да представим нуждата на страдащи, близки, родственици и приятели, които се нуждаят от божествено докосване, намеса и изцеление в раните Христови. Както е казано в Словото Божие, в раните Христови ние се изцелихме. Друга причина за молитва е молитвата на дрешка. Това е също божествен принцип, който Църквата Христова спазва като добра традиция в продължение вече на близо 2000-летия. Молитва на дрешка. Това, което е сторвал апостол Павел, подводител на Святия Божи Дух, ще сторим и в днешния ден Христовите следовници. Така че вземете дрешката по времето на тази молитва и непосредствено след молитвата при първия удобен случай, предайте на болния да облече с благодарност и в продължение на няколко дни да я носи. Сега ще помоля всички желаящи да участват в тази молитва, в този момент. Нека в знак на смирение отново да положим дясна ръка на сърцето си, да затворим очите си и да измолим божествената намеса, сферата на божественото изцерение върху нас. Нека да кажем така. Отче наш! Небесен наш Спасителю, молим Те, Отче, в името на Господа Исуса Христа Те молим, стори това изцерение, защото Ти толкова възлюби света, че даде Своят нероден Син, за да не погине ни един, който вярва в Него, но да има живот вечен. И ние отново се връщаме при изворът на Словото, в което Ти си казал, там, където двама и повече хора са събрани в Твоето име, и аз съм там. И ние вярваме в Словото, и ние се оставяме в Твоята божествена десница, и ние се оставим в Твоята благодатна воля. И Те молим в името на Христа. Жой фарлоулова ривидей в името на Господа Исуса Христа. Извикваме творско чудо. Всички поражения и заболявания в тези хора да бъдат премахнати отстрани със силата и действието на Святия Дух в името на Господа Исуса Христа. Ела, Святи Душа, нека Твой огън падне. И ела, Святи Душе, нека Твой огън падне. И ела, Святи Душе, нека Твой огън падне. Също така Те молим, Небесни Отче, да отговориш на нуждите и проблемите, които бяха поставени чрез издигане на ръка или чрез дрешка. Защото ние знаем, че за Тебе не съществува обем, разстояние или пространство. Това смеем да молим и просим. Достойното и пресвятото име на Господа Исуса Христа. Халелуя! Амин! И така, уважаеми телевизионни зрители, аз вярвам, че Божията несъкратима ръка в този момент ви е докоснала, благословила и изцерила. Много от хората получават моментални изцерения, други в по-дълъг период от времето. Както видяхме и с Ангелов, той е получил пък изцерение на третия ден. И това като процент е над 70, може би до 75% от хората свидетелстват, че на третия ден са получили изцерение. И веднага бързам да прибавя, че доктрина с Божието право ние не трябва да правим. Бог продължава в 4, 5, 6, 7 ден Неговото суверенно право да изрази милостта си в определения момент е винаги и на точното време. Така че дори и в третия ден да не получите, това не трябва да обесърчава, напротив, с още по-голямо насърчение и желание да търсим близостта с живият Бог. Ще помоля всички, които са получили изцерение, особено преминали през медицински контрол, анализ, медицински изследвания, имат реалното свидетелство, нека да не пишат емейла, който се показва по време на нашето телевизионно предаване на вашите екрани, или устно уведомят на телефонните показани в предаването. И така, до нови срещи в Господа. Бог да благослови при изобилие, щедрост и милост нашата прекрасна страна България, нашето правителство и български народ. До нови срещи в Господа. Амин.
Веднъж моята дъщеря ми разказа за един неен познат, който млад мъж, който е повярвал в Господа. Той е имал всички Божии благословения. Той е имал кръщение със Святия Дух. Той е докоснал се до Божиите изцеления. Видял е много чудеса от чудесата на Бога в живота си. Намерил среда между младежите в църква. И това момче, вследствие на залитане към предишния си живот, за това, че не е можал да устои на насладата, която носи греха, се е отдръпнал. И опитал се пак да се върне при Господа. Покаявал се, един ден се покая, на другия ден наркотиците, момичетата, алкохола го привличат отново и той пак изоставя Господа. И живее в един такъв свят на днеска съм с Господа, утре не съм. И за себе си е решил, след като е видял, че това е едно мъчително живеене, решил е, докато е млад, да бъде далеч от Господа. Докато е млад, той ще се отдаде на всички земни удоволствия, защото са много примамливи, много приятни. А когато остарее, той казва, последните 5 минути все ще ми остане време да се покая и хоп, ще се бъда в рая. Чудесна теория, но на практика е невъзможна, бих казал. Бог не се лъже. Той не се лъже така лесно. Точно последните 5 минути ти не ги знаеш кои ще бъдат в твоя живот. Понякога ги знаят. Но даже и тогава не можеш искрено да се покаеш. Каква ще е тая искреност? Боже, аз цял живот те лъгах и сега идвам при тебе да се покая. Не става така. Не става. И когато тя ми разказа за това момче, за следващите 15 минути просто Бог ми изля тази песен, която ще ви изпълним сега. Посвещаваме на него и ако той или някой, който е в неговото положение, гледат тая песен в момента, нека да се обърнат към Господа и да знаят, че те сами не могат да се променят, но Бог е този, който може да ги промени. Какво с теб се случи?